Ти видя ли опашките на конете? Какво? Видя ли опашките на конете, викам? Ти питал ли си се... Изобщо... Питал ли се някой някога... Защо конската опашка е станала знаме на прабългарите? Ах, как гузно ги бяха свили под задниците си. Сякаш съзнаваха в каква мръсотия участват. Тези коне, дето 12 столетия пропътуваха под нас с вирнати опашки. Докъде ги докарахме? Да се срамуват от нас. Прабългарското знаме, мръсно и проскубано, виси свито между задните бедра на коня. Те убиха човек, той говори за конски опашки. И какво ще постигнеш, ако нарисуваш онова окървавено лице? Убитото момче. Ще трогнеш близките и роднините. А това тук е саблен отговор на варварството. И по-силно даже, щом животното е почувствало вина да крие то от гузност опашката си. Защо не я развее, ако делото е право? Прабългарското знаме, мръсно и проскубано, трепери свито между задните бедра на коня. Само, че това няма ти го дам, защото стана много хубаво. Убили човек. Аз пък убих убийците само с два реда. Някои си чуха имената. На здраве! Те убиха, ти уби. И лесно кой и кога ще сложи край на тази верига от насилие. Що ми ти, Кириле, поета, и ти започна да говориш за убийство и отмъщение? Уж изкуството било последното убежище на човещината.